Боже, вярвам, че Исус е Твоят Син. Благодаря, че Той умря на кръста за всички мои лоши помисли, думи и дела. Моля Те, че ги повеси. Моля Те, Исус да бъде с мен, да живее да винаги с Тебе. Ние съм такъв, какъвто Ти искаш. Че отговаряш на молитвите. А сега се ако си съгласен, нека се помолим заедно. Ще се моля вас. Ти можеш да повтаряш след мен. Мили Боже. Мили Боже. Вярвам, че Исус е Твой Син. Вярвам, че Исус е Твоят Син. Благодаря, че Той умря на кръста. Благодаря, че Той умря на кръста. За всички мои лоши мисли, думи и дела. Моля Те, прости. Моля Те, прости греховете ми. Моля Те, Исус да бъде с мен. Моля Те, Исус да бъде с мен и да живее да винаги в сърцето ми. Помогни ми да съм такъв, какъвто Ти искаш. Благодаря Ти, че отговаряш. Благодаря, че отговаряш на молитвата ми. Амин. Амин. За да се довери на Божието обещание, се